на Потамин. При победител Иван Иванов, Дълчев 2020 Ямбол, Димитър Ганев взема трето място. Сега среща 10 метров Кьокушин Шумен и Стоян Стоянов, Дълчев 2020 Ямбол. След това Георги Георгиев Сезонни Бургас и Анела Пет Кьокушин Шумен. Победител Валентина Мишева, Долу Перник, Борислава Иванова взема трето място. Момчета категория над 55 кг, Татамин 2, Самуил Комакчиев, Сокови Самоков, Антуан Пенев, Катана Велико Търново. След тях да се подготвят Татар Филев Кьокушин Шумен и Николай Русев и Кикай Бургас. Един момент само, значи преди две в момента Самуил Комакчиев и Сатори Самоков. Валя? Самуил. И Антуан Пенев от Катана Велико Търново, от друга страна.